Здравейте! Аз съм Виктория от Maya Balance и днес заедно ще направим практика за укрепване на тазовото дъно с помощта на дихателни упражнения и физически такива. Укрепването на тазовото дъно е много важно за всяка една жена преди бременността, по време и след раждане. Така че може да се подготвим, като седнем удобно на възглавнички в лесна поза. Може да седнем и на стол с изправен гръб, като тазовата кост сме седнали директно върху тазовата кост. Гръбът ни е изправен, раменете са назад и си представяме как ние сме свързани с земята чрез повисната кост. Муладбандха всъщност означава коренен ключ на санскрит. Чрез тези упражнения ние ще успеем да отключваме и заключваме коренната чакра и по този начин ще заздравим мускулите на тазовото дъно, ще си изпълним с енергия, ще увеличим сексуалното си удоволствие и ще се почувстваме много по-здрави. Нека да застанем удобно и първо да дишаме и издишаме няколко пъти през устата дълбоко, за да може да се освободим от застоялото напрежение в нас. Може да поставим ръцете в йони мудра по този начин или с двата показалеца заедно, останалите три пръста сгънати и да ги поставим по този начин. Оставаме за няколко секунди така, за да се свържем с себе си, с моментната си енергия. И нека да вдишаме дълбоко, изпълваме корема, гърди, ключици и издишваме по същия път с глас. Още няколко пъти дишваме. Корем, гърди, ключици, издишваме. И трети път. В йога енергийният канал Сушумна свързва Муладхара, корената чакра и гърлената чакра. И когато ние заключваме корената чакра, отключваме гърлената чакра, способстваме за потока на енергията да тече. Освобождаването на гласа и вокалните упражнения ни помагат да се свържем с вътрешния си глас и да успеем да го проявим навън и улесняват раждането. Ние можем да се подготвим още от сега с този тип практика. Сега може да пристъпим към упражненията за тазовото дъно. Тазовото дъно се намира точно между ануса и вагиналните мускули, така наречения перинеум, и това е пространството, което ние се опитваме да стегнем и след това да отпуснем. Представяме си, сякаш има нещо поставено на земята и ние с тези мускули се опитваме да го повдигнем, като в асансьор, и след това да го пуснем отново на земята. Може да стегнем и готелосните мускули, докато усетим какво точно трябва да бъде стегнато, защото е малко особеност в началото, но с практиката
става все по-лесно и все по-открояващо се самото движение. Може да поставим ръцете спокойно на коленете и стягаме тазовото дъно. Няма как да го видите нагледно, но нека да си представяме. Може да задържим за няколко секунди. Няма нужда да задържаме дъха и да отпуснем. Много стягаме. Държаме няколко секунди и отпускаме. Стягаме, дишаме и изпускаме. Дишаме, стягаме и отпускаме. Дишаме, стягаме и отпускаме. Дишаме, стягаме и отпускаме. Тези упражнения наподобяват и така наречените кеги упражнения. В тях няма те са изключително и само физически упражнения, не включват енергийната и психологическа нагласа. Така че може да упражняваме стягането и отпускането на тазовото дъно по всяко време на денонощието, във всяка една поза. Когато го правим целенасочено в такъв вид практика, може да затворим очи, да се свържем и с дъха и да си представим как дишваме стабилна енергия от земята и с отпускане връщаме всичко, което вече не ни е необходимо. Дишаме спокойствие, стабилност, стягаме, задържаме в себе си и издишваме напрежение. Дишваме. През втория триместър и през третия най-вече се отключва отделянето на хормона релаксин, който способства за разширяването на тазовото дъно и за лесното излизане на бебчето. Той обаче може да се освободи доста по-рано и да предизвика отпускане на тазовото дъно не на време, което да причини болка и така наречената пубисна симфиза, пубисната симфиза. Това е сухожилието, което свързва двете тазовите кости. И то може да се разтегне твърде много, което да предизвика болка и дискомфорт. Затова в йога не бива да прекаляваме с разтягането и да се концентрираме в стягане на тазовото дъно. Продължаваме, стягаме и отпускаме.
след като сме намерили своя център и сме заздравили връзката с корена, може да се опитаме да проверим как и да се движим в тази стабилност, да сме нестабилни в стабилността. Като почваме да се въртим в едната посока, сякаш се въртим около уста си. Но основата е винаги стабилна. Каквото и да ни разклати, нека знаем, че ние винаги можем да се върнем към стабилността, защото тя е част от нас. Ако не сме с затворени очи, може да ги затворим и да се насладим на тази медитация в движение. То може и да продължаваме с стягането и отпускането. Въртим и на другата страна. Включим главата. Това се нарича така наречено. Това е така нареченото Софи въртене. Софистите се въртят така, когато изпадат в транс и се свързват с това, което е отвъд нас. Вселена, знание, съзнание, Бог, наречете го както искате. Да, аз лично мога да се въртя вечно. Но нека да приключим за днес. Благодаря ви, че бяхме заедно в тази практика. Правете я когато пожелаете, по всяко време на денонощието. И ще се радвам да откриете и другите видеа, които съм подготвила за вас в канала и профила на Maya Balance. Благодаря ви!